Здравейте, приятели! Днес ще правим видео с едни специални са пуснали в Lidl нови стиките. Ето така изглеждат. Отзад има като хладилник. Ето така се отваря. Аз имам почти всички, само две ми остават. 3D. Да. И сега ще видим кое как се казва. Кое какво е де? Ще не знам имената и нали точно как се казват. Сега ще видим точно кое какво е. Защото... Не, аз не знам кое какво е, но ще видим. Така, нека да започваме. Албума го прибирам. Забравих, имам и повторки. Ето турбичка за повторки. Отваря се. Аз вътре имам още една турбичка. Също я отварям. И имам повторки. Да видим филията. Кокошката. Ето я. Фъстъка. Ореха. Шамфъстъка. Черешките. Тиквичката. Пастата. И капината. Така, сега да видим кои имам такива, нали, които не са повторки. Да започваме. Първото ми е круасан. Да. Ето, така изглежда. Второто ми е капка. Да. Третото ми е тиквичка, нали, както ви показах в повторките. Така изглежда. Третото ми е люта чушка. Люта чушка. И четвъртото ми е чесън. Както виждаме. Петото ми е мляко. Шестото ми е кокошка. Седмото ми е дифлук. Седмото. Осмото ми е паста. Някаква. Другото е капината. Да. Другото ми е ореха. Да, така изглежда. Другото също ми е шамфъстък. Другото ми е питка. Другото ми е филия хляб. Другото ми е гъба. Другото ми е авокадо. После имаме кремвирш, наденица, каквото и да е. После какво имаме? Фъстък. После имаме жълто сирене. И най-накрая последното е черешите.
Ами, това е всичко от нас. Следващото видео е като пуснат нещо друго за събиране. И довиждане. Ето, ако сте забравили как изглежда и турбичката. Чао! Ако ви хареса, дайте лайк нагоре и се абонирайте. Чао!